На кои имоти цените никога не падат? Как на кои? Тези в идеалния център, разбира се. Днес ще ви представя един апартамент в сърцето на град Варна, не с една, не с две, а с 3 спални. Апартаментът е с чисто ново обзавеждане оборудване, а в цената имате включено подземно парко място. А за любителите кулинари, кухнята има достатъчно пространство, където спокойно могат да се развихлят. Единственото, което го различава от къща, е липсата на собствен двор. Но за сметка на това има прекрасни тераси с директна гледка към Винс и морската градина. И все пак, на разположение на живущите в сградата е осигурено дворно пространство с зона за релакс и детски кът. Сградата е луксозна, газифицирана и е завършена с висок клас материали. Привлякаме ли ви интереса? Ако искате сами да се убедите в качествата на този имот, ключовете са в нас. Обадете се!